им обясня за какво стана въпрос отново. Нали, как нормалните хора живеят. И тук не си прави илюзията, а го знам, защото това е реалността. Едни 85% от хората в България живеят по този начин, който са, аз ще покажа какво се взима, що се взима, и това са, нали, нормалните неща. Некой си каже, не е така. Не е така, ако вашите и двамата взимат 4-5 бона. Няма да е така, наистина, няма да е така. Но за нормален човек, който си е, пак казвам нормален, това е хубаво, че заплатите вече станаха по 1300-400 лева, зависи, не е като преди години. И всичките тия неща за едно пазаруване, да речеме, нали, с хляба, ако ядеш половин хляб на ден, другата половинка ще остане за другия ден, ама като си сложиш бейсик нещата, ето, какво ти трябва? Хляб, доматки, нали, пак си гледайте, килото, так, добре, лютеничка, ето, мандаринки, все пак трябва да има и някакъв плод, не става, малко сиренце към салатката, нали, не може само домати, защото ти ако правиш салата само с домати, по-добре не прави салатата, цепни го на две и почвай да си го ядеш. То това е презумпцията. Ето, охладена паржола, значи това за 5 и нещо, това тук ти е килограма, това е половинка и отива за едно ядене и половина. И паржолата е брак. Ако си пушач, сметаш си и цигарите и като му удариш чертата на тия неща, излизаш на толкова, на ден. И като го удариш, защото тук тия 50, това ти е водата, тия 100, ти е тока. И като ги удариш, пак казвам, да живееш като пълен отшелник по този начин. Хлебец, доматки, паржолка нещо, нали, да не се шириш толкова, че като се шириш и бюджета тук почва да нараства и си брак. Да речеме, че този месец, сега ще обясня за какво стана въпрос, де? И като си сметнеш, този месец съм си харесал тениски, дънка, нещо, нали, и така се облека малко по-така. И телефона, аз не съм сложил и телефон. Вече телефонът ти стана по 50 лева на месец. На един нормален. Като си сложиш дънки, това още зависи от къде се пазарува сега. Може да си пазаруваш и втора употреба и да ги вземеш за 20 лева. Ама нали, говорим за България, да речеме 60 лева. Дънки нещо, там тениска, ще го скълъпиш. Цак, изгуби го. Нищо. И нали, горе-долу ти се връзва 900 лева. Тия неща. И ако имаш кола и оттам почваш гражданска, прегледът ти е на година. Това му е би майката, айде. Ама тая кола се амортизира. Като минеш определен брой километри, 10 000 бейсик за повечето, смяна на масло, маслен филтър, там колко литра ти побира си сметнеш, майстори, това, нали, караш, зимата, зимни гуми, летото, летни и нали, това се амортизира. Трябва да си сметнеш и това. И ти като удариш чертата, защото тук има и още неизвестни. Аз съм си го направил Прима Виста клипа, не съм тръгнал да задълбавам, както винаги. И като си ги сметнеш тия неща, и ти си с още непредвидени, говоря непредвидени, защото абсолютно винаги излизат за нещо. И като си ги сметнеш, и взимаш, да речеме, 1300, 200 ти остават. С тия 200, цак, по 12 месеца,
2400. Забравяш да ставаш бизнесмен. Забравяш да правиш някакви пари, защото от нормална работа никой не е забогатял. Няма как да стане. И, пак обяснявам, да ти сече пипето, това, да ти цъка главата и си правиш схеми. Аз го казах много пъти, най-добрата схема, не такива гурута да ти обясняват. Тук сега ще станеш трейдер, ще станеш такъв, ще станеш... Пълни глупости на търкалет, да ви вземат парите. По-добре да ме питат мен, аз ако знам, ще им кажа, няма да ги излъжа. Да ме питат, бе. Най-добрата схема ти е, както казах, 6 месеца работиш на временен договор някъде, където плащат големи осигуровки. След това, като мине година и половина, си преценяваш. Дърпаш едни пари от банката, преценяваш какъв бизнес ще инвестираш, удараш им на уния кура и почваш. Кафе автомати ли ще е? Магазин за банички и сладки ли ще отваряш? Правиш си сметката, почваш да работиш за тебе. Риск е, да, мога да изгориш, мога да си прецениш, имаш много неща. Отваряш фирма, назначаваш хора, може пък близки, познати, ако имаш приятелка, тя да живее с тебе. Аз тия неща не искам да влизам в детайли, просто да се поинтересуват. Защото това тук, като го сметеш, айде за 10 години, ако си на 20, какво е това? 24. Една, що годе средна кола ти е толкова. Що годе средна кола? Това за 10 години къде ще го инвестираш? Никъде. Гориш. Ето, ако го караш мизерническата, така като пълен учелник, и да го караш на фасул, брашно, нали, там си мешеш в супата, нали, си направиш фасулче, боб, това, да има по-плътна консистенция, айде сега няма да се правя на готвач, и като го караш на хлеб, фасулец и сирене и лютеничка, да, може и да спестиш още някой друг лев отгоре, ама това, пак казвам, това не е живот, но 85% от българите в днешното ежедневие, което е, живеят така. И едва свързват двата края и едва се оправят. Нещата аз това им обяснявам. Да си направят сметката за всичко, да видят, че е така и готово.